Здравейте! Казвам се Даниел Калчишков и съм създател на формата "Как да успееш в чужбина". Това е едно предаване за успели българи по цял свят. Набирайки все повече скорост, с това и популярност в социалните мрежи и интернет, възниква все по-често въпроса от ваша страна какво ние разбираме под успех и кои са критериите, на базата на които ние търсим нашите гости, с които ви срещаме. Тук е място да благодаря за хубавите въпроси, които ни изпращате. Това видео цели точно да даде отговор на тях. Да започнем с това какво разбираме ние под успех. Може би вече се досещате, това е нещо, което е изключително индивидуално. Има най-различни дефиниции за успех, но нека просто да дам няколко примера, за да видите колко разнороден характер може да има успеха. Повечето хора на този свят се концентрират, за съжаление бих казал аз, изцяло върху материалните блага, като например да притежават недвижимо имущество или скъп автомобил. Въпреки това, има друга категория хора, които искат да създадат нещо собствено, в повечето случаи това е собствен бизнес, или да постигат високите нива в иерархията, т.е. да правят кариера в структурите, в които работят. От трета страна има хора, които просто искат да създадат едно стабилно и здраво семейство, без значение колко материални блага притежават или съответно не притежават. И има много други примери за това какво всъщност е успех. Въпреки това, ние се заехме с тежката задача да се спрем на 3 критерия, по които ние търсим нашите гости. Да започнем с първия критерий. Първият критерий, разбира се, изключително важно е за нас, хората, с които ви срещаме, да са доказали се професионалисти и с това експерти в попрището, в което са избрали да се развиват. Вече в първите няколко епизода на "Как да успееш в чужбина" ви срещнахме с първите наши герои, които разказаха своите собствени истории за успех. Както може би вече сте забелязали, това са хора, които имат изключително различни истории, от различно време се намират в Германия и са минали по своя собствен път, за да постигнат успеха и продължават да се борят. От друга страна, за нас е изключително важно нашите гости да са се интегрирали по най-добрия начин. Нека да обясня какво разбираме ние под интеграция. За повечето хора интеграция означава човек да владее просто езика на съответната държава. Да, така е, от собствен опит мога да кажа, езикът е изключително важен, но според мен той не е единствения критерий, за да кажем, че добре сме се интегрирали. Трябва до голяма степен да се идентифицираме с културата, с порядките, с навиците на мястото, където се намираме. От друга страна, разбира се, трябва да се знаем правата и доколкото е възможно да сме запознати с законодателната система, където живеем. Третият критерий, на който ние изключително много държим, това е нашите гости да не са забравили корените си и до ден днешен да се наричат горди българи. Без значение къде се намират по света, без значение от колко време са вече в чужбина, откакто са напуснали родината. Това са хора, които, пак казвам, не са забравили корените си и се наричат горди българи. Това бяха 3 критерия, по които ние търсим нашите гости. Тук е мястото да кажа, ако самите вие, които гледате това видео, или познавате хора, които биха паснали добре на тези критерии, без значение къде се намират по света, свържете ни с тях или самите вие ни пишете, за да можем да разкажем вашите истории. Бихме се радвали изключително много. След като знаете вече как ние дефинираме успеха и на базата на какви критерии търсим гостите в нашето предаване, ще се радваме, разбира се, изключително много да чуем и вашата гледна точка. Затова ви призоваваме да пишете в коментарите по-долу как вие дефинирате успеха. Тук е момента да кажа, ако все още не сте се абонирали за нашия канал в YouTube, можете да ни намерите под името BG Successes или просто ако искате дневна доза мотивация, посетете нашия канал в Instagram. Аз съм Даниел Калчишков, радвам се, че останахте с нас до край. Ще се видим в следващото видео. Чао!